разговаряме с Божанката и с Иван Янакиев. Иван Янакиев, каква е така идеята ви за това мероприятие? С преден път разговаряме с Божанката, нека този път Иван да започне. Ами аз съм дошъл тук като поканят от организатора Юри. Иска да съберем пари за едно момиче, което има сериозни проблеми, претърпява е катастрофа на 3 март. И като хора, които обичаме да дигаме тежко и да помагаме на другите хора, решихме пък да дигнем тежко за това момиче. Да съберем, да направим шоу на всички го наоколо. Колко тежко? Ами аз ще пробвам 400 кг фермер. Това е... България само още ничия го е правил. А ти какво ще пробваш? Аз ще пробвам днеска да закарам 400 кг кобилица. Като започнем с най-интересното 10 тона камион. 10 тона камион. Да, които ще се пробвам с Иван двамата, да направим голямо шоу за хората, които са дошли да наподкрепят тук в тази кауза, която вече ще не стане традиционно. Хем да помагаме на младите, да ги мотивираме, да ги върнем в залите, да тренират, да се надъхват, и хем да помагаме хора, на хора, които имат наистина нужда от помощ. Други какви дисциплини имат? Други ще има логлифт, това е имитация на вдигане на дънер, само че ние го правим с метален уред, но също е така обал към... Колко? 50-60 см, колко е диаметъра? 50-60 см му е диаметъра, имитира вдигане на дънер от дърво, даже в момента едното му ще е видим. Прави Аполон, където е... И това е... Това е... Да. Другото момче, който вдига с уреда с гумито, това е Аполон. Имитация на обръщането като штангистите. Само че за разлика от тях, това е 50 и не може да се съединиш така, не може да се хванеш пръсти, е много по-тежко, иска много повече техника. Нали, не подценяваме штангисти, защото тези хора са извън всякаква лига. Това са невероятно силни хора, но нали, при нас е по-сложно. Ти какво ще кажеш? Доволен ли си? Аз съм доволен, че все повече хора ставаме и естествено говоря на Ванката, че рамо до рамо заедно като едни от най-силните мъже в България сме един до друг и помагаме на хора, които наистина да ги мотивираме. И както казвам, в помощ. Благодаря, успех. Благодаря.